88,3 Радио Стара Загора. Всички знаем за глобите, които се налагат на хората, които се опитват да помогнат на бездомните животни, хранейки ги. Всъщност, като специалист, какво е вашето мнение? Всъщност, помагаме ли им или им вредим, като ги храним? Значи, за мен глобите, които се наложиха в последно време, са твърде крайна санкция, която за мен лично е напълно излишна, тъй като хората, които са решили да хранят така или иначе да помагат на бездомните животни, го правят с или без тези санкции, и вместо това бих апелирала към младите хора и не само, за създаването на по-други методи, не такива крайни. Именно, пример, може да вземем с Турция, която създаде една съвсем нова машина за хранене на техните бездомни животни. Машината не само помага, хранейки бездомните животни чрез изхвърлянето на празните пластмасови бутилки, но и спомага и за опазване на околната среда. И като един пример бихме могли да я вземем. Така че за мен тези санкции са напълно крайни. Всъщност, помагаме ли им, като ги храним? Защото някои специалисти, пък и други обикновени хора смятат, че, например, котките, когато някой друг ги храни, им вредим, защото им се забавят по някакъв начин реакциите. Те, нали, са животни, които ловуват, спират да ловуват и да чакат някой да... Не бих казала това. За мен са по-скоро извинения, които са напълно неоснователни. За мен не им вредим, хранейки ги, но пак казвам, това не е начинът, по който ние ще помогнем на бездомните животни. Има методи, които може да се приложат, както споменах и Турция, с цел да им помогнем. И може би трябва по-скоро да насочим вниманието си към безотговорните стопани, които си взимат животни и не ги кастрират, създават много големи популации и изхвърлят животи. Точно така, да. Значи проблема е изцяло нас. Ние сме виновни за всички бездомни животни, които са навън, тъй като собствениците вземат куче, не кастрирайки го, хвърлят малките кученца, следствие популацията се увеличава, с което идват всички останали проблеми. Затова бих посъветвала всички, които решат да си вземат домашен любимец или имат такъв, ако не желаят поколение, да го кастрират, защото кръгът се върти и ние сме изцяло виновници за цялата неразбория. 88,3 Радио Стара Загора.